ти от този стрим съм бате 30 фрейма надолу, бе. Нормално. Не, аз съм го направил него на големо качество бата и затова така. Иначе си държа 90-100, всичко е на макс. Парички някакви капат ли оттам, бе? А? Парички капат ли оттам? Откъде, бе? От стрима. Не. Давай, бата, аз трябва да подписвам договор с Twitch, да стримвам 4 часа на ден, да имам еди колко си посещаемост, не ми се занимава, брат. Не ми е За какво чак тогава до изобщо там. го правиш? Па за фенове. Да видят, че Трамзи играе без хакове, бата. Няма кой ги светне, Бамзи. Ако? Аз ги чакам само да минат и после им влизам отзад на F9. Ги налазвам само. Ей, ти ще ги светна. Нема се плашиш. Не можах да го тракна, бе, брат. Как, бе? 57-ак. Скри се. Добре, що не ги траква, бе? Дай пак така назад, любима. Баваш се вече. Баваш се. Трябва да се, че мине, внимай, кос. Те спотне, не стреля. Го този хубусник. Дай пак така назад лекичко. Аре бе, да е бай. Много малко. Те десетката кос. Гледай го някакъв фур от бе мен. Аре бе, батко, не ще ги трак. Браво, бе, Тракна го. машина. Там е. Стреляй пак там. Той е червен, нема си дигне веригата. Го казах ти, там е. Казах ти, брат. Червеняра нема да такова. Нема си дигне веригата. Копрет, наш се бати уротите за кранец. Как го проби, бе, чумо? Та 57-ца, дай назад, бе, майка ти де, бе. Да, бе, да. И аз през нея стрелям се едно, бе. Батко, нереално. След малко трябва да ги нападаме. Идвай, кос. Първо 57-цата, брат. Или който имаме, де, защото оттатъка сгъват нашите. Копрет, то танк е абсурден мен. И седмака. Те 30 Колко има. урона, бе, брат. Така че те почнах да идват и отзада. Айде газ, кос. Тъп япак. 57-цата зарежа, да знаете. Налазваме се, бе. Те се мисля идва. Той зарежда още. Ама е зарди вече. Те уступиха секунди. Някакъв скаут имаме в базата. Че Е100 ни ще падне. Ако искате минете за скаута, аз карам направо към нашото Е100. Даже пускам златото. Приключи. С гана, да. Какво да ги чакаме на аз 7 ли да минат? Защото Е100 бута на там. Не, Emulation, върни се. Спокойно, някой трябва да ги свети, брат. На Аз аз отивам 6 ли ще си? и да аз. Аз отивам, ти се. Хубаво, айде. Малкото лайно е на А5 въгъла.
Трябва ли те на статуя? Не мога оцелиш на его. Здравей, здравей. Не ме светна. Чай да турна златцето. Да уреват всичко. Заповядай, приятелю. Със здраве. Не ме изчезнах. Ще го приберем Buddy този joined чин. your Сам channel. си има място за тебе, ако Ние искаш. си сме трима, бат. Бакуп. Аре, шибей се. Buddy left your Сперм! channel. Да бе! Но то с това сте поминатът на Бате, парада. ти сериозно ли бе? Как не го оцелих бе, мен? Светна ме лошо. Гледай бе. Да бе, да! Сега ще ме оцели бе. Няма брат, то се показва отзад с вафа. Кой, бе? Пичката Лерина. Хой ти ги убити тия Къде е два коми вафата? с двата стролеци и бозът отзаде, бат. Отзаде на хълма, къде е? Ма откъде е точно ми кажи? На Г1 ли е? Къде е? Е от тук. Трак без демидж, с злато нормално. Да бе, да, ще върнеш, знаеш. Стига бе! 10 пъти смених снарядите заедно. Паси майката. То не ме се светнава. Мисли бе, майка ти дева. Ти как страна, какво искаш? Я чакай, печага. Ти сериозен ли си бе? То ме оцели бе мен. Айде, бо ще ти пробие, те убие. Да бе, в купова ще ме пробива. Не, бате, горе, бате, в купо имаш 20 брони. Вафата бе. Вафото. Видех. Съм 74 бе. Машинц. Не ме светна бе. О, не му се чуи да зареждате от сърво. Съмнявам се, то не е стреля в скъп. Убий го там, Мишко, умря. Браво, Банзе. Съмнявам си се, кози. Това беше критично, това въздух да не ти изпляска някой. Да.
Аз не знам как ме оцели, бе, брат. Хамалската как? На мен ми се вижда супер малко от танк. Да бе, шофьора. И ти зорбата надежда ти да вкараш един шот. Не мога, бата. О, добре, тук баял напука, бате. Много, много. Бати и мисовете имах заеби. Първа степен бате с 8200 демидж и 2000 спот. Е бил май. Това е брутално, бе. Първа степен, братле. 8200 демидж. И 2к спот. Е поне 10 000 петорен заеби. Това е положението. Това ако искаш, бате. А сега ще как спира 1896. По 5. И живи и здрави, нали така се казва? Да. Ох, чай, кое ме един часа да